уважаеми гости, преподаватели, ученици, възпитаници и приятели на Националната търговска гимназия Пловдив. Днес е ден, в който обединяваме нашите сърца и мисли, за да отпразнуваме 115 години история, успехи и вдъхновение. 115 години, през които нашата гимназия е изигравала ключова роля в образованието, развитието на младите таланти и формирането на бъдещи лидери в света на търговията и бизнеса. Този празник е повод за гордост и признателност към всички учители, които през годините са посвещавали своето време и усилия за развитието на учениците, към всички ученици и възпитаници, които са носители на духа на училището, и към цялата общност, която е сътворявала и продължава да създава историята на Национална търговска гимназия. Не може да не се върнем и към началото, когато през 1910 година с ясната цел да подготвя млади хора за успешна кариера в търговията е създадена нашата гимназия. За повече от век тя е преминала през много промени, но винаги е оставала вярна на своите ценности и идеали. И днес тази традиция продължава. Тържеството, на което ще присъстваме днес, е отдаване на почит към миналото, но и отправна точка за бъдещето. Защото 115 години за едно училище са не просто историческа дата, а доказателство за непрекъснатото развитие, за любовта към образованието и за стремежа към нови върхове. Скъпи гости, нека заедно преживеем този пъстър и емоционален празник, изпълнен с моменти на радост, вдъхновение и гордост. Нека помним и ценим всички тези, които са положили основите на нашето днес и посоката за нашето утре. Пожелаваме на всички присъстващи в зала сила, приятно прекарване, а на нашата гимназия още много сили за успешни години. Да започнем тържеството с уважение към историята и благодарност към всички, които направиха тези 115 години възможни. Уважаеми дами и господа, скъпи ученици, днес, този важен и тържествен ден, ние отдаваме почит на един от най-великите български герои, апостола на свободата Васил Левски. На 19 февруари отбелязваме годишнината от неговото възнесение към вечността, но и отдаваме почит към неговото безсмъртно наследство. Нашият ученик от 12 Г клас Петър Шенков ще ни представи монологът на Левски от Одата Левски на Иван Вазов. Манастирът тесен за моята душа е. Кога човек дойде тук да се покая, трябва да забрави за греховния мир. Да бяга, съблазни и да търси мир. Моята съвест инак днеска ми говори. Това разочерно, що носи отгоре, не ме помирява с тия небеса. И когато в храма дигна си гласа, хим да пея Богу, да получа раят, мисля, че той слуша тия, що ридаят. В този дол плачевни, живот нестърпим, и моята молитва се губи като дим. И Господ сърдици затуля ухото на светата песен и херовикото. Мисля, че вратата на небесния рай, на къде изглежда никой ги не знае. Че на тази килия извожда нататък, че и света шумен пътят е по-кратък. Че сълзите чисти, че вдовишки и плач, че потът почтение на прости урач, че благата дума, че правото дело, че светата правда е изказана смело, че ръката братска, без гордост, без вик, подадена скришно на някой клетник, са много по-мили на Господа вишни от всичките химни и тропари лишни. Мисля, че човекът тук на този свят има един ближен, има един брат, от кои се с клетва монахът отказа, че цел по-висока Бог тук ни показа, че не с това расо и не с таз брада мога да отмахна на някоя беда от оня, що страда. Мисля, че канонът мъчно ще направи да замлъкне стонът, че ближния ми има не в молитва, а в съвет и помощ, когато залитвам. Мисля аз и още, че овчаря същ, с овцете живее на бек и на дъжд, и че моите братя търпят его страшно, и че аз нямам нищо, и че то е гряшно.
и че ще е харно да оставя вече тази ограда тиха от света далеч и да кажа тайно 2-3 думи нови на унес, що влачат тежките окови. Рече и излезе. Този ден, когато в сърцето на всеки българин живее паметта за неговото дело, имаме удоволствието да посрещнем човек, който със своите знания и вдъхновение в продължение на години е учил поколения млади хора на уважение към нашата история и национални герои. Дългогодишният учител и ценител на българската история, господин Георги Василевски, ще произнесе слово за Васил Левски. Уважение предоставяме думата на господин Георги Василевски, който чрез своето слово ще ни напомни за смелостта, самоотвержеността и величието на апостола, за неговите идеи и мечти, които и до днес ни вдъхновяват. Аплодисменти! Уважаеми гости, скъпи ученици и колеги! Днес отбелязваме две събития. Едното тъжно, другото много щастливо и весело. Навършват се 115 години от създаването на нашето училище. Да ни е честита годишнината. Но както на всеки 19 февруари ние отдаваме почет към личността, делото и подвига на Васил Левски. Нека припомням накратко жизнения му път. Роден е в Карлово в будно занаятчийско семейство, отрано останал сирак и принуден от обстоятелствата да се грижи за по-малки брати и сестри. Възмъжал и неудовлетворен от неизпълнените обещания за учение, той напуска дома и, както сам ще каже по-късно, че се обрекал на отечеството си още от 1861 лето в първата българска легия. Именно там, в легията на Раковски, той получава името като лъв за своята изключителна решителност, смелост, храброст. После учителство, участие във втората българска легия, преди това знаменосец в четата на Панайот Хитов, митарства из България и тъкмо в един такъв почти христоматиен момент, когато е изправен пред много житейски трудности и пред тежка болест, ние четем неговото знаменито писмо, в което разбираме, че Левски започва да обмисля нов път за освобождението на България. В спорове и разбирателства с революционната емиграция от чужбина и българските съмишленици, той успява да избистри своята идея за създаването на широка мрежа от революционни комитети с единно ръководство, вън от всякакво влияние от страни. Така, според него, ще бъде успешното освобождение на България. В последните десетилетия пред нас стана ясно, че българският народ със своето преклонение пред Левски по един феноменален начин извърши народна канонизация на този най-велик българин. Превърнал се само за 2 години и половина в обиколките из страната в истински народен водач, идеолог, апостол. Но ние от Търговската гимназия си имаме една специална, дълбока и в някакъв смисъл историческа връзка с апостола. В години на големи изпитания от всякакво естество, през 1946 година учителите и учениците от Търговската гимназия решават да приемат името на апостола като патрон на училището. Ако човек се зарови в ситуацията от този момент, той ще си даде сметка лесно, че за да се работи в това време, да се преодоляват трудностите,
да се поддържа името и да се отстоява качеството на ученето, е необходима огромна нравствена сила. А каква по-добра нравствена сила може да излъчва друг, освен Левски? Но нима днешния ден ни предлага нещо друго. Политически колизии, световни конфликти, войни, морален релативизъм поставят пред всички нас огромни въпроси, отговорите на които никак не са лесни. И се налага пак да се обърнем към примера на апостола Васил Левски. Всъщност, точно на такива съдбовни въпроси Левски дава своя отговор в своето време. И на големия въпрос за свободата, за равноправието, за човечността, и на дребните въпроси за пътя на всеки от нас към тези свети идеали. Като се размислям за нашите 19 февруари в последните 30 на години, си казвам, че да, те са преминали и преминават всеки път в тревоги и въпроси, които ни отвеждат към това как преодоляваме дребните препятствия по пътя, но всъщност и съдбовния за всеки един от въпрос. На къде води този път? Бог да прости апостола Васил Левски, който беше абсолютно непоколебим по посоката и целта, която трябва да следваме, а с времето научи мнозина как да се справят с трудностите по този път. Дано и нас. Моля на крака да почетем с една минута мълчание паметта на Васил Левски. Скъпи гости, ще чуем специалните поздравителни адреси, които Национална търговска гимназия получи по повод своето 115 годишно съществуване. Тези поздравления са израз на признателност и уважение към всички успехи, които училището е постигнало през годините, както и към неговия принос за развитието на образованието и обществото. С голямо удоволствие ще ви представим първия поздравителен адрес, който е изпратен от министъра на образованието и науката господин Красимир Вълчев. Това послание е признание за значимостта на нашето училище и за високото качество на образованието, което то предлага. Да го чуем. Поздравителен адрес от министъра на образованието и науката. Уважаеми учители, скъпи ученици, приемете искрените ми поздравления по повод 115-та годишнина от основаването на Националната търговска гимназия в град Пловдив. Вече повече от век вашата гимназия е символ на традиция и качество в професионалното обучение, подготвяйки поколения успешни икономисти, финансисти и предприемачи. Днес, в епохата на глобални предизвикателства и технологични иновации, вие съчетавате този ценен опит със съвременни образователни практики, за да отговаряте на динамичните нужди на обществото и пазара на труда. Успехите на вашите възпитаници са доказателство за професионализма и всеотдайността на учителите, които не само предават знания, но и вдъхновяват младите хора да мечтаят, да се развиват и да преследват перспективи за по-добро бъдеще. Пожелавам ви още дълги години да бъдете водещ образователен център, който изгражда знаещи, можещи и мотивирани млади хора. Нека вашата мисия продължава с още по-големи успехи, а празникът бъде повод за гордост, радост и нови стремежи. Честит празник! Благодарим на господин Красимир Вълчев за тези вдъхновяващи и подкрепящи думи. Поздравленията за годишнината ни получихме и от
началника на регионално управление на образованието госпожа Иванка Киркова, кмета на община Пловдив господин Костадин Димитров, синдиката на българските учители, директори на училища, висши училища и от партньорски фирми и организации. По повод годишнината на Националната търговска гимназия ще чуете и поздравителен адрес от най-дългогодишния директор на училището – доктор Юлия Юрдекова. Поздравителен адрес от доктор Юлия Юрдекова, доктор по икономика и управление. Уважаеми гости, уважаемо ръководство, скъпи колеги, ученици и приятели! С вълнение мислено присъствам на тържеството в залата. На бързи обороти се изнизват в паметта ми предишни юбилеи и знакови събития от 40-годишната ми предана служба на каузата на юбиляри. С почет и уважение към основателите, директорите, учителите и служителите на 115-годишното училище от основателите му до днес, за които изконната човеконадежда има много имена – хляб, достоинство, но и признание. На всички, чието имена, действия и обаяния се отразяват и въздействат на поколенията възпитаници. На всички носители на уникалната идентичност и историческо минало и памет. Предците са ни завещали първопроходство, за осмислянето на което се посвещават немалко житейски съдби, образованост, практически опит, но и любов. Присъстващите в залата, така наречени бивши учители, са амазонките, с които заедно преодоляхме нелекия преход от планова в пазарна икономика. За тях, така наречената възраст, и не само за тях, е само елемент от Кодекса на труда. За тях бившите ни ученици споделят, че всеки помни по един поне учител, по стръмното ръката си подал. Не се срещат и пловдивски училища, в които действа нашата щафетна приемственост и към днешна дата, начело с заместник директор Гергана Николова, още 13 учители са наши възпитаници. Миналото и настоящето на любимото ни училище са отцветени от привличането на съмишленици и спомоществователи от общността на дипломираните наши възпитаници. Сътрудничеството ни дългосрочно е трансформирано в приятелство, а дългогодишните ни настоятели Георги Търновалийски и Иван Петков са от средата на възпитаниците ни от икономически техникум Васил Левски. Дори успеваемостта в работата ми като първи омбудсман на община Пловдив се дължи в голяма степен на широкоспектърните административни длъжности, заемани от възпитаници на училището. Животът ни в дигиталното общество и социалните мрежи забързано се стреми към платформите на изкуствения интелект. Но нека съхраним и стремежът за хармонизиране с човешките взаимоотношения и емпатия. Нека има надежда за надграждане на авторитета на Националната търговска гимназия. Авторитет, дължащ се на всеотдайни усилия, чрез премерен баланс между непреходните традиции и удачното им вписване в съвременния обществен климат. Авторитетът и респектът от дейността на училището и постиженията му нямат само регионална разпознаваемост. С покана до мен за присъствие на коктейлните приеми по случай 24 май на президентите Петър Стоянов, Георги Първанов и Росен Плевнелиев е поредно признание и повод за гордост, както и връчването ми на орден Свети Кирил и Методий за изпълнен дълг и плодотворна резултатност. С удовлетворение, но и с вяра пожелавам на сегашните ни възпитаници младежка креативност в общоучилищния живот. На сегашният учителски екип пожелавам търпение и сговорчивост. На заместник директорите пожелавам задружност, а на госпожа Герасимова добротворство и безоблачни делници. На добър час и много ялета!
Благодарим на всички за подкрепата, а поздравленията и посланията, които получаваме, са доказателство за важността на нашето училище и за усилията на всички, които го изграждат и развиват. Пожелаваме на Националната търговска гимназия още много успешни години, изпълнени с нови предизвикателства и постижения. Уважаеми дами и господа, скъпи ученици, учители и гости, днес, по случай 115-та годишнина на Националната търговска гимназия в град Пловдив, имаме удоволствието и честа да ви представим доктор Петя Герасимова, директор на Национална търговска гимназия. Доктор Герасимова в ролята си на лидер на нашето училище е носител на нови идеи и вдъхновение за бъдещето на гимназията. За всички нас тя е символ на новото начало и силата на промяната. Очакваме с вяра и увереност, че под нейно ръководство училището ще продължи да расте и да се развива, като предоставя не само качествено образование, но и място, което насърчава креативността и личностното израстване на всеки ученик. Нека поканим доктор Петя Герасимова на сцената за приветствено слово. Моля за вашите аплодисменти. Уважаеми гости, колеги, ученици и приятели на Национална търговска гимназия. Когато празнуваме рожден ден, всички изпитваме смесени чувства, защото радостта ни кара да се обърнем назад и да направим равносметка на изминатия път. Вълнението ми е огромно, защото аз стъпвам на един оттъпкан 115 годишен друм, по който са минали поколения учители и ученици, доказали нашето училище като национално средище на образованието. Много мислех какво искам да споделя с вас, присъстващите в зала сила. И се сетих за припева на една песен от моите ученически години. Обещай ми светло минало, път не искам, искам брод. И аз искам да благодаря за 115 годишното минало, начертало пътя на Национална търговска гимназия. Искам да си пожелаем винаги да откриваме заедно брод, ако се загубим, за да имаме какво да обещаем на тези, които ще продължат да вървят по пътя след нас. И ако ни е трудно, нека се сещаме за следите завещани ни от апостола на свободата. 2 следи в снега, които отвеждат към вечността. Честит празник! Благодарим на госпожа Герасимова. Идва ред да поканим на сцената за приветствени думи инженер Лалка Обрейкова, правнучка на господин Стефан Обрейков. Аплодисменти! Скъпи гости, уважаема госпожо директор, уважаеми преподаватели и ученици на Търговската гимназия. Искам от името на семейството ми да честитя тази тържествена годишнина 115, която достигна вашето училище, даже нашето училище бих могла да кажа, и да следвате пътя на тези, които са го създали, да се грижите за него така, както за ваш дом, да защитавате и да отстоявате права и знания навсякъде, където отидете. Известно е, че Търговската гимназия в Пловдив е учредена като 4-та такава след Русе, Свищов и Бургас. През 1910 година шепа инициативни хора, начело с прадядо ми Стефан Обрейков, се заемат с трудната задача да реализират основаването на такова училище в Пловдив, макар че
имало желание Министерството на земеделието, на когото е било подчинено тогава вашето училище, да го направи в Стара Загора. Успехът е доказан във времето. Преподавателският състав, който продължава да бъде извънредно добър и подготвя кадри, които да се реализират във всички сфери на нашата икономика и не само, трябва да продължи напред в следващите 115 години. Честит празник! Желая ви всичко добро! Днес, по повод нашата годишнина и патронния ни празник, поздрав за нас ще поднесат учениците от вокалната група към Средно училище Черноризец Храбър с песента "Жив си, Апостоле". Да ги подкрепим с бурни аплодисменти! ще чуем стихотворение, написано и прочетено от автора му, госпожа Спаска Попова. Госпожа Попова е възпитаник на нашето училище от випуск 1972, дългогодишен учител по
български език и литература и член на Съюза на българските писатели. Нека я поканим на сцената и да я подкрепим с аплодисменти. Левски. 152 години от гибелта му. Не пропуснах да мисля за тебе и срама си ще нося до гроб. Не защото съм рожба на тоя, който често наричах роб, а защото разпнат те провесиха и дълбаха сърцето ти с нож, шепа гарвани родостъпници, от цигулци, облечени с власт. Зимна хала вилняла наоколо, а студът даже цепи от дърво. Но искрите в очите сини са блестели като зарево. Само вятърът, сгушен в листата, си мълчал. Февруарската нощ, като скитница свята се молила да възкръснеш по Божия мощ. Ала гробът ти где е? Не зная. Да положа грижливо цветя. Затова днес за мен си безкрая с най-голямата ярка звезда. Благодаря.